Днес в рубриката Наука за здраве сме в УМБАЛ Царица Йоана ИСУЛ при доктор Милослава Цекова, която е уши, нос, гърло специалист. И ще си говорим за видовете хрема и начина им на лечение. Здравейте! Здравейте и от мен на зрителите на Кот Health TV. Понеже темите са ни много дълги, нямаме никакво време, директно на въпроса. Какви видове хрема има и по какво се различават те? Основно видовете хрема можем да ги разделим на два вида – остри и хронични. Като най-честата и най-популярната, това е острата хрема, с която всеки един човек се среща многократно в живота си. И тя протича по така баналния начин с изтичане на секрет през носа, най-често воднист, с запушване на носа. И протича горе-долу средно около 10 дни, с или без лечение. С или без лечение? Да, това си е класически леге артис. Много интересно. А вече хроничните хреми, те са, затова се казват хронични, дължат се на хронични възпалителни промени на носната лигавица и всъщност продължават с месеци, при някои хора и с години и така до живот дори. А те какви са най-честите причини и как се установяват всъщност тези причини? Най-честите причини за хронични хреми или? И за двата вида. Естествено, за острата хрема най-честите причини това са вирусните инфекции, които върлуват сред нас, сред така. Хората. Най-изразени са пролетно-есенния, зимния сезон. И това са банални вируси, риноаденовируси, някои хора ги наричат настинки. Така. Това е основната причина. А при хроничните? При хроничните вече те могат да се базират на алергични хреми, на медикаментозно провокирани, на най-често са това, може да са обосновани от бременност. От хормонални причини, въобще от различна злоупотреба с медикаменти също така и вещества. А когато имаме хрема, какво правим? Микробиология предполагам, за да установим каква точно е причината и за да се назначи точното лечение. Микробиология правим само при по-продължителна хрема. Естествено, в началните дни до 10 дни няма смисъл да се прави микробиология, защото най-често не се установява причинител. Вече в момента, в който се промени цвета на секрета, който излиза от носа и съответно оплакванията продължават повече от 10 дни, тогава можем да пристъпим към вземане на секрет за микробиологично изследване. Вие казахте, че за 10 дни с или без лечение, тогава през тези 10 дни наистина какво да правим? Да търсим ли начин да облекчим тази хрема или пък да оставим като... Тук нека да говорим за деца конкретно. Естествено, че трябва да се търсят методи за облекчение, т.е. да се проведе симптоматично лечение. Mm-hmm. И това са най-често промивки с физиологичен разтвор, с цел механично почистване на секрета от носа. И естествено най-популярните медикаменти, спрейове, които са от капки от ксилометазолинов тип. Но естествено тяхната употреба би следвало да бъде ограничена, тъй като те... освен добрия си отпушващ ефект, който понякога се налага с цел, за да нямаме осложнения от настъпилата хрема, освен, че отпушват, но могат да повлияят и негативно на назалната или на носната лигавица, т.е. спират нейните естествени физиологични очистителни механизми, така че не трябва да се прекалява с ксилометазолиновите капки. Основно издухването на носа и почистването на носа от секрет, т.е. да бъде свободен и проходим носа. Това е много важно при хремите, за да може да нямаме осложнения след това. А на какъв етап на помощ идват инхалациите с физиологичен разтвор? Защото съм чувала, че
в един етап дори било опасно, ако се прави, защото прокарвало инфекцията или там каквото идея навътре към дробовете. Колко вярно има в тази информация? Ще започна отзад напред. По-скоро няма вярно в тази информация. Инхалациите са много полезни, основно за долни дихателни пътища, като се започне от ларинкс към трахеобронхиално дърво, към бронхи. Не толкова полезни, бих казала, за лечение на хрема или на носни заболявания. Тоест при хрема не е нужно да правим абсолютно такива инхалации. Достатъчно е една хубава промивка с физиологичен разтвор, т.е. да имаме преминаване на разтвора през носната кухина. В интернет има много такива видеа как с принцовка директно от едната ноздра излиза от другата ноздра на детето. Това ли да практикуваме? Това е... Или капане на физиологичен разтвор? Това са вече различни начини на промивка на носа. Така. Най-добрият вариант при деца и при бебета е да се използват разтворите, които са готови и пригодени за това с необходимата сила на впръскване или съответно капки. Така. А вече тези, които са с принцовки, има и назални душове, също пригодени за тази цел, те се използват за вече доста по-обилно бустерно почистване, ако мога така да кажа, на носната кухина, когато е доста по-задръстена с гъсти секрети. И не се получава с тези точно смукателни така. Тоест се иска малко повече сила, да, но те също с тях трябва да се внимава при извършването на тази могат промивка. Примерно кръвоносни съдове да наранят? Кръвоносни съдове при неправилна позиция на главата може да навлезе при така с сила да навлезе в естакви тръби и така да причини отит към ушите. Така че трябва наистина да с внимание да се правят и когато е необходимо, не нон-стоп да се правят назални душове и промивки, но с спреовете, които са пригодени. Затова е съвсем адекватно ежедневно да се поддържа една хигиена в носа. А как да познаем задната хрема? Защото тя често няма така излив навън, няма признаци, че детето има предна хрема, нали? Обаче в същото време се появява кашлица и се чудим защо кашля детето. И всъщност, когато има един такъв секрет, предполагам, че е по-опасно детето, ако не кашля, нали така? И да, и не. Ами, всъщност, задна хрема е понятие популярно сред майките или сред населението, бих казала. Ние не използваме точно това понятие за задна хрема, даже реално не съществува в нашите учебници. Хрема. Всъщност има различна дефинировка в различните учебници, дали са англоязични или са от славянски тип, т.е. останали нашите учебници от руските учени преди години. Най-често сме имали такава литература. В англоговорящите, в английската литература всъщност, се казва post-nasal drip, т.е. това е стичане на секрет назад от носоглътката надолу към гълтача. Mm-hmm. И всъщност това се дължи на задържане на секрет в носоглътката, като това задържане е на базата увеличаване на третата сливица. И тя всъщност е много характерна задната хрема за детска възраст, пациентите в детска възраст. И всъщност, наистина, както вие сама споменахте във ваши въпроси, се съдържа и отговора, тя се открива основно с кашлица, сутрешна, вечерна, преди и след ставане. А напред майките не установяват никакъв секрет, който да излиза. Това се дължи, както казах, на увеличаване на третата сливица и понякога и на възпаление на третата сливица. Едното състояние се нарича хипертрофия на средната сливица, а другото аденоидит с нашите термини. И за финал на нашата рубрика, защото 10 минутки отлетяха,
Какво ще кажете на майките, които си самолекуват децата с антибиотични капки? Категорично би ги посъветвала да не го правят. Защото антибиотичните капки си имат съответното показание. Не е необходимо всяка хрема да се слагат антибиотични капки, даже е противопоказано. И освен това, повечето от антибиотични капки на нашия пазар, те са пригодени за очи. Mm-hmm. Концентрацията на веществото, активното, е съвсем различна, която не е в повечето случаи подходяща за приложение на носна лигавица. Така че бих казала, антибиотичните капки се налагат само при изолиране на някоя по-особена бактерия, която не може да бъде повлияна по друг начин, или антибиотиците, на които тя е подвластна, не са подходящи за лечение на деца в тази възрастова група. Тоест след микробиология и антибиограма, тогава да, по предписание би могло, на лекар. Пак казвам, че само би могло, но по предписание на лекар и след консултация, естествено, с специалист. Благодаря ви, това бяха много хубави думи за финал на нашата рубрика. Благодаря. Дами и господа, обратно в студиото.